общо дето се загубихме. Вече сме в село Кости. Търсим водопад Фазанчето. Тук има някакъв ориентир. Ама аз... В тази посока, извън селото, а нагоре по ония баир, трябва да сме ние. Това е маркировката за Тур Странджер, така че предполагам сме по тази пътека нагоре. Така, докъде стигнахме? Ето тук някъде ние трябва да пресечем мантинелата и да слезем долу в гората. Само и казах, че трябва да се върнеш да си вземеш камерата. Внимай, защото е много стръмно. Тук ще има падане, ми се струва. Еми, това е положението. Абсолютно тук няма пътека и няма смисъл да се завираме в тези храсти. Върнахме се. Пак сме в селото. Сега видим на къде ще хванем. Обаче той има повече логика, като е свързан с реката. Маркировката ще... Ма чакай, това не е тая река. В смисъл, този поток минава. С това слънце абсолютно нищо не стане. Ето го мостчето, то се вижда. Там има куче. Това козава. Това е жестоко. То само тръни, бе. Ау! Фак, бай, това пътето ти направо. На къде сме, бе? Его моста е там. Айде, много 20 да видим на къде ще ни изведе. Лошото е, че тук трябва да се минава електропастир. Поредният път, който направо картата ми отиде на кино. Много голямо изкачване. Около 30% денивелацията. 600 метра.
Поне съм супер големия аматьор. Не ходете на такива преходи с летни спортни маратонки. Аз съм аматьор, нямам друго. Обаче падам на преход по 5-6 пъти вече. Стана традиция. Най-накрая стигнахме. След толкова много търсене, лутане, разхрасти, драки, събиране, губене, умора, изкачване, стигнахме до заедно цел. Скорост от слизане. Здорово. Слизането. Най-бързите 100 метра на прехода.